Атракционна разходка на долетежен на автобуса Ротел по Равда. От Равда към Несебър. И това е Клеопатра. Което си е сложено 1000% фонд. Не видно ли не го снимаш? Къде бе? Нека ще ме отида на там. Те има, сложили са си много фонди. Други такива. Катраницата запали. Тресе се яко. Хората още са живи. Тук също са живи. Ние се готвиме да тръгнем. Ето, да, модерно куче с боядисани уши. Куче без и нашата клейка и куче с боядисани уши. Боядисана опашка. Да. Ето тръгна най-накрая Катраницата. Т.е. атракционния автобус. Ето да видим на там Клемес. Дръж се за това да не се изроналдиш долу, че не знам къде има внезапната спирачка. Което не е много окей с наредбата. Безопасност равна на 3 нули. Да бе, няма колани на автобусите, няма авариен сигнал за стоп. Не знам как се движат още тия атракционни автобуси по морето. Да, ето сега идва и Чичо Шиши да събере парите. И охо, бабачка! Еми, накланя се, надявам се, че въздушните възглавници са здрави. Да не се озовеме на нулевия етаж. А това е дръкала. Не се притисна. Тук минаваме през запустели сторежи разни. Има пица, не има пица. Има дунари, няма дунари. Тоест няма. Опа. Чакай да сложим на пауза, че той какви бележки вади. Сигурно нашата бележка ще е доста дълга. Чакай, тук виж кабелите на какво разстояние са дари. Внимай, че виж кабелите е тук колко са близо. Ето, особено по това комуникационния. Майка, не знам кой ги е пуснал тия автобуси. Мале. Спирам. Чакай да сложим малко. Ето пак да видим още железа. Опа, рекламите. Не се подаде ръката, така че изобщо и без това е. Оп. Виж се слушате. Няма да ръмжиш, Клея. Ти си. Последна спирка. Само да покажем комуникация, жици, какво да спира. Диезбус е вода. Обаче то превентивно си завърте банджа. Седалки снимаш кожа да ги гледа. Седалки. Ама, що направо?
И ето хотел Еврика, открих. Ето тук малко поне се вижда морето. Седи си спокойно, гледай си спокойно. Кола връз кола. Внимание, то тук дали няма, виж тук къде, колко близо е кабела. Тони, тия високо волтови ли са кабели? Не. Ниско напрежение? Да. 220, 380. 380 волт, това отгоре е кабеларка. Всичко кабеларка е 200. Значи ако някой без иска се доближи до кабела, няма да... Не, то не мога да го използва като фазумер. Интернетът долу с кабеларка. Той е свикнал. Няма значение, важното е, че може спокойно да се обеси някой. И Марианка се разгледа. Ето малко само панели, панел връз панел и до панела пак панел. Извинявам се, бетон връз бетон. Ако има земетресение, написано. Маркет, аптека. Роял. Така. Ето малко празни стаи. Не мога да пускам да отчитам скоростта, но примерно кара с около 40 км. 40-50 км. Тенис кортовете. Чайки, паруси, жълти коли. Таксита. Не е някакъв голям хотел. Няма да видим как се казва. Хотел-мотел. Не се върховаца. Ще рече, че вече явно сме в Несевър. Толкова са 5 лева. 14 свободни места. Така сочи брояч. Ако е само това... Но също няма. Значи май само... Валя, това е май само това? Не бой се, те ще ни разтоварят, ще кажат къде. Ще каже, айде всички да слизат, че метеме. Следна спирка. Шамате. Да. Виж някой пумпа тенис. Метка си някаква пинг-пангче. Топка за тенис. Внимай! Баси ужаса. Той е батата пака, той ще отепа някой. Скива ли? Да. С тия клони. Майко! Абе, не знам. Има ли някой да ги следи тия работи? Няма някой. Леп гащи и чорапи. Опа, не, няма да слизаме сега. Ще слезем на последната спирка. Обаче последната спирка е неизвестна. Ето, кисела джанка. Куче връзано за кисела джанка. Не ги яде, ама никой няма да даде счетоводител. Да. Това сигурно някой го е построил на място, където не му е било място. Като повечето сгради тогава. Станало е розово. Се настаняват на места, където не са техни, строят, продават и после ходи се оправи. Тук в този район поне за 50 такива места разбрах. Сега ли слизаме? Не слизаме сега. И не слизай преди да е спрял автобус. И важното е, не се качвай на него преди да е дошъл. Мисля, че вече отиваме до Стария град. Представяш си? Май бая хора. Опа! Той си е сложил покалов азбука. Да му блокира двигателя там. Имаше нещо, което можеш...
За връщането пеша ще направим друг клип, защото ще стане много дълъг. Виж, дюни. Да, дюни, тия пясъчни. Да разкажем ли историята, където се катерихме главата на мама? Не я разказвам. Внимавай да наближаваме дървета. Да няма пак някой колон. Кажи там, той ще се удари главата чичо. Да, някакъв си хотел. Само. Да. Сега остави някой пиле да ни насере. Оставя, ще си искам парите. Това се сигурно оперно пеене се мъчи да репетира. Това са го изкембили. Чакай да се удари. Да, те не могат. Изкуствени неравности по пътя. Да, ето тук тези са наистина доста ниски и някой по-висок, като е прав, може да си прасне главата. Ако се изправи е така леко. Да. Ако оцели някой по-дебел клон, даже може и да седне принудително. Да. Някой акация да перне някой трън такъв по-голям. Платен паркинг. Ей, час 3 лева. Районен съд не се върши. Леко се удари. Калио, главата ли се удари? Това му е готино. Опер купе. Опер. Купе. Не знам, много е. Не знам какво показва, а само милиони кубични метри бетон и стотици хиляди тонове желязо. Не знам какво е интересното и хубавото. Ти тия меси хубаво море. Хубавото на морето е кое е твое, иначе хубавото не вижда. Дето беше написал един мой последовател. Да го цитирам. Ето пристигнахме до Несебър, до Стария град. А не Стария град, Новия град. Бе, си удари главата. Просто се стресна. Това ми пряс. Ето тук са момичета на плуване до рафта. Ето го островчето. Тук ходихме миналата година на Атия. Не, това е Несебър, не Атия, доста е далеч. Това е Стария град там. Да, мостчето. Некога е било крепост това. Да, некога е било крепост. Чуваш ли какво ти обяснявам? Да, некога е било крепост. Да, и това е било заградено островчето с вода, да има труден достъп, после било е с мостове подвижни. Ма не се дава. Ето там учи.
някой си ходи по парапета. Ето тук е описание на града, отдолу пристанище. Качваме с дрехите. И сега се готвим да слизаме. Вълфов и този човек. Не знам, сигурно автобус, защото не ще да И ето вече слизаме. И така приключи пътуването с мега страшни... Корабчето е за морска панорама около Старин и ще върна да